Аз се надявам да имате желание, за да правим упражнения. Аз съм подготвил 9 интересни теми, които биха могли да разпишем. Флашката, между другото, би трябвало да върви някъде. Ако искате си копирайте зуб, копирайте си проектите. Така, защо точно обработка на изображение и компютърно зрение? Както виждате, изборил съм много теми, по които това е актуално. Не само в фотографията, макар че обработката на изображенията е както полезна в фотографията, така и в като предварителна стъпка на компютърното зрение. Самото компютърно зрение се използва за откриване на тумори в здравеопазването, както на други области. За безопасност, ако искаме да в някои проекти, където се налага създаването на автоматизирана кола, да речем, както показваме на снимката. И основно други области. Самата идея е, че още преди много години от създаването на първата изчислителна машина, целта на човека е била да се облегчи работата, за да не си натоварва мозъка с излишни операции. Със създаването на първия сензор и цифровото изображение, общо взето се създават алгоритми, които имат същата цел да могат да гледат вместо нас, да анализират ситуации вместо нас и да взимат решения вместо нас. Ще ви разкажа накратко за това какво представлява човешкото зрение. Той е изследван от много години и общо взето ще опростим малко нещата. В човешкото око има два вида по-специални клетки, способни да изменят потенциалната разлика между клетката и извънклетъчното пространство. Този процес се нарича фототрансдукция и когато попадне фотон светлина върху клетката, то тази клетка променя потенциалната разлика и се създава електрически сигнал. Двата типа клетки, способни на фототрансдукция, на български се наричат пръчици и ковички, на английски са rods and cones. Като общо след това пръчиците са много по-чувствителни от ковичките, те са и много по-многобройни, те са над 120 милиона, докато ковичките са едва 12 милиона. Идеята е, че пръчиците са чувствителни, за съжаление, само към осветеност, и докато ковичките са чувствителни към свят. Тази особеност прави ковичките много по-интересни за нас, които се занимаваме с обработка на изображение на компютърно зрение. Като съм ви дал някакъв пример на това изображение, може да видите как едно изображение, върху което човешкото око е фокусирано, се проектира върху ретината, където това място, тази точка, фокусна точка се нарича Fovea Centralis и около нея, долу в ляво, може да видите, че са разположени тази точка 0, където е на изображението. Това представлява Fovea Centralis и там има само копички. Отстрани на нея се намират тези пръчици. Каква е идеята? Че всъщност пръчиците, както казах, те са чувствителни само към осветеност и общо взето чувствителността им в зависимост от дължината на вълната има гаусово разпределение. Те са най-чувствителни към зелените цвята, както се вижда от долната графика, докато ковичките от своя страна, те биват три вида. Кръстени са S, M и L, идвайки от наименованието на английски Short, Medium и Long. Те отговарят за различната дължина на вълната от спектъра на светлината. И както може да видите, Short отговаря на синия цвят, Medium отговаря на зелен цвят, до тук всичко е наред, но L отговаря на жълто-оранжевия цвят. По-късно като е създаден RGB модела, се опитвали да имитират SML характеристиката, но са се постарали да запазят отношението между
между дължините на вълните, затова са оставили отношението между S и M и са сложили същото отношение между M и L. И затова цветът, който е от основните цветове, не е жълто-оранжевините, а той е червен. Така е дошъл първото, може би най-известният цветови модел, RGB. Така, след като приключихме с компютърното, с човешкото зрение, ще преминем на това как е започнал всичко от цифрова гледна точка. Открито е, че има елементи, които имат способността, както човешките клетки, пръчици и кобички, по същия начин трансформират фотони в електрически сигнал. Най-разпространеният такъв елемент се нарича фотодиод. Схемата на характеристика е показана на малкото изображение. На голямата характеристика виждате как този фотодиод, това е неговата волтампера характеристика, може би не ви говори нищо, ако не сте завършили с хранатехника, електротехника и така нататък, но да ви кажа накратко, когато диода се връща в обратна посока, гледаме неговият трети квадрант, това е долу вляво. Това е случай, който и нас не интересува точно, защото при увеличаване на светлината, това става въпрос все по-надолу в изображението, се увеличава и ток. И всичко става линейно. Едно и също увеличение на светлината води до едно и също увеличение на тока. Докато в първи квадрант може да видите как ако диодът е вързан в права посока, това е неговото основно предназначение. Това е при фотоволтиците. Това означава, че при едно постоянно напрежение, с много малко, при много малка светлина, ще получим голям ток. Това е основното предназначение на фотоволтиците и на фотоволтиците. Снимайки го вече този фотодиод, дал съм една малка схема на един пиксел. В изображението горе отясно виждате сензор на цифрова камера. Такъв сензор има във всеки един телефон, във всяка една цифрова камера. Те са изключително малки, от порядъка на, кажем, 0,5 см, че е много по-малки. И върху един такъв чип, който виждате, има десетки милиони пиксели. Всеки пиксел, долу вляво съм показал, съдържа фотодиод, за какъвто говорихме в миналия слайд, вързан в обратна посока. И към всеки фотодиод са вързани няколко транзистора. Тези транзистори имат различни характеристики, където на този слайд съм показал най-простата възможна схема. Вече не се използват такива схеми, само с тези транзистори. Използват се схеми с много повече, с 8-16 транзистора за всеки пиксел. Тези транзистори дават възможност да нулираме напрежението само по редове, само по колони, да взимаме стойностите за 4 пиксели или пък да взимаме стойностите едновременно за целия ред, са възможни опции. На този слайд, няма се да се вижда, това е най-интересният вид сензор, който съм виждал. Той е собственост на компанията Sigma. Това е една японска компания, които са разработили уникална технология за това как да бъде направен един сензор. Идеята е, че силицият е много тясно обвързан с видимият частотен спектър. Много тънки пластинки силиции могат да пропускат определена дължина на вълната. Така при 0,1 микрон, както се вижда с най-горе в ляво със синьото, имаме една много тънка пластинка силици и тя служи като филтър на видимият спектър за тази дължина на вълната и филтрира синята светлина. Така е ако горе идва бяла светлина. Ние филтрираме синята светлина и подаваме на съответен фотодиод. Надолу продължава по същия начин, отново тънка пластинка силици, филтрираме и зелената светлина, отново подаваме на светлината на напрежението на фотодиод. И по този начин се филтрират в един пиксел и имаме стойностите и за трите цвята. Както казах, това е технология на една японска компания Sigma. Не се използва много, защото имат малки проблеми свързани с контраста. Но като цяло е много добра идея и технология.
А това, което се използва във всички останали случаи, се нарича Байер сензор или модификация на Байер сензор. Представлява следното. Върху всеки един пиксел от цифровия сензор има разположен филтър. Това е цветен филтър. И цветният филтър е разположен в съответния ред. При чистия байер, това е нещо, което е създадено преди много-много години и вече почти също не се използва, повече се използва модификацията, които са дадени долу в ляво. Като при чистият байер, само да кажа, разположението е син-зелен и зелен-червен пиксел. Идеята е, че това, както казах, това са филтри и те пропускат точно определена дължина на вълната. Общо взето са създадени Canon и Nikon с погрижа да създадат десетки на брой цветови филтри, имайки различни функции. Някои от тях засилват контраста, други помагат. Има се възможни филтри и горе в дясно съм показал едно зеленикаво съотношение. Всъщност така изглежда изображението в това е RAW изображение на всяка една цифрова камера, изглежда по този начин. Както казах, обаче това е причист байер филтър. Понякога може да бъде малко по-синково, друг път по-червеникаво, в зависимост от филтъра, който използва. Байер филтър е създаден два зелени пиксела към един син и един червен, защото, както споменахме преди малко, човешкото око е много по-чувствително към зеления цвят, отколкото към син и към червен. И за проблема, който не съществува при фобия на сензорите, които описах преди малко, защото при фобия на сензорите всеки пиксел съдържа информация за трите цвята, обаче при нормалните сензори един пиксел съдържа информация само за един цвят. И трябва тази информация да бъде възстановена. Надявам се да виждате фобия, както не ще ви ги обясня. Те са прости. Идеята е, че ако имаме пиксел, и този пиксел е червен, е редно да кажем, най-простата възможен алгоритъм се нарича Nearest Neighbor. Това означава копиране на информацията от съседния пиксел. Така, за този червен пиксел стойността на зеленото ще бъде това, което се намира от дясно. Стойността на синьото ще бъде това, което се намира по диагонала. По подобен начин са и за останалите пиксели, които са около него. Този подобен дясно трябва да копира информацията за зеления пиксел, от зеления пиксел в ляво и от червения пиксел диагонално в ляво. По-сложни алгоритми, естествено този алгоритм има безброй много проблеми, но е супер прост. Използва се в някои камери преди много години, които са имали много ограничено време за обработка на слайд процесори. Това, което се използва по-често, се нарича билинейна или и по-сложни вариант обична интерполация, но за сега ще ви обясня само билинейна интерполация, то принципът е подобен. Идеята на билинейната интерполация е, че няма да вземе информация само от съсече, а ще вземе информацията от много съсече. Така да, ако имаме пример с червения пиксел по средата, той ще вземе информация от 4-те пиксела, които са около него, за синия компонента и за 4-те зелени пиксела около него за зелената компонента. Така, тук този слайд не е много интересен, но ще обясня, защото много кратко вече си говорихме за сензори. Обясних ви, защо е избрана RGB, ще ви обясня. И какви са двете основни теории за цветовете. Едната е теорията, която се използва при принтерите. Това е теория на изваждането, да кажем. Това е когато се добавят цветове, получаваме черен цвят. И това, което нас интересува е, че RGB, по-скоро адитивната теория, е показана на средната графика. Когато обединяваме цветове, получаваме бял цвят. Така, има няколко основни цветови пространства, много се чуя дали да ги споменавам абсолютно всичките. Споменавал съм някои с някои формули за тях. Цяло темата не е много интересна, има информация на всякъде за нея.
Но ще спомена, че те основни светови пространства, това са СИЕ, това е... Към тази група спадат много светови пространства. Това са ЛАП, ЛАВ, ХИКС, ИГРЕК, ЗЕД, много голяма група и това е един от най-точните модели на симулация на човешкото око. Така вижда човешкото око. Втората група е NGB, третата е YOB. Това е група, която разчита на вместо на сатурация, както е с четвърта група, разчита на хром. Това е разлика между хром и сатурация, ще го снимам хром. И смок, която най-малко интересува, защото е свързана с предимно с преглед. Това, което виждате, се нарича цветови гамут. Той представлява целият винен спектър, като го гънат по този начин, за да може да покаже как... Това гъна така, за да може да покаже как добавянето на някои светове може да служи за създаването на нов цвят. Това се вижда долу в най-низко долу, където се добавят цветове. Тези цветове са създадени от два цвята. Всичко останало по ръба е максимално сатуриран цвят от само една дължина на вълната. Това е още взето за световия гъмот. Тук имаш още една фигурка, за да ви покажа как... Нека да вземем пример с този полигон. Тъй като няма цветово пространство, което да може да визуализира целият видим спектър, ние сме създали са модели, които да опитат максимално да визуализират този гъмот. Като RGB, общото представлява нещо подобно на този полигон. Съвсем ограничена част от видимия спектър. Моделите, които ще разгледаме на този слайд, това са RGB модел и HSR модел. RGB модела го визуализират най-често като куб, където по ръбовете, освен на цветовете RGB, се намират и техните усреднени. Това са Cyan, Magenta и Yellow, както Black and White. Просто опростен модел. По-сложен модел, това е HSL модел. Както виждате по координатата, имаме осветеност, която започва от някаква минусова стойност. В случая да дадам много едно, по-що случва от минус до някаква плюсова стойност. По средата имаме ето този диск, който дадам от десно. Това е този диск, се среща и при други модели. Това е Hue диска. Общо взето, хюто се измерва в градуси, а сатурацията се измерва в зависимост от това колко е далеч точката от център. Този диск е взет едно към едно от цветовия гамут, ако си го поставим този диск в център. Само че това е било по-висока осветеност, затова в центъра нямаме бял цвят. Тези модели, LAP е един от най-добрите цветови модела. Той ни позволява много добра модификация на изображенията. Разликата спрямо HSL модела е, че вместо Hue и Saturation в диска този път имаме разлики в Chrome, където LAP модела лежи на теорията, че едно изображение не може да бъде едновременно синьо и жълто, нито лигла при зелен. Тук съм решил да ви отрича с няколко скучни слайда, за да видите горе-долу как става конвертирането от едно пространство в друго. Станем доста се скучни. Хикс, игрек, зет, това пространство е едно от най-ключовите. Както казах, има една група CE, цветови пространства, за конвертирането, в което идея от тях не можем да конвертираме RGB, без да сме конвертирали към някои от тези пространства, преди първо да сме конвертирали в HSYZ пространство. Тези формулки най-често зависят от тази матрица, както виждате, че HSYZ се умножава по матрица и после по компонентите RGB.
тази матрица, в случая е дадена за цветова температура 6304 кевера. Имаме много такива матрица, но в практиката е интересна предимно тази. За различните цветови температури има различни матрици. Тук как става конвертирането от речка към лайва от цветовото пространство. Дори на упражнението в сетмата няма да ни се намага да ги използваме, са просто примери за това колко много остатваме в този проблем. Започваме да навлизаме към малко по-интересната тема на разговора. Сега ще си говорим за хистограмата, като общо взето тя представлява, това е графично представяне на разпределението на стойностите от едно изображение. Най-отгоре съм дал един пример за хистограма, на който съм обозначил елементите. Координатата е броят на пикселите, а по абсцисата, в случая от 0 до 255, по принцип е от 0 до 2 на степен дълбочината на един сензор. Ако един сензор е 10 битов, то максималната стойност на хистограмата ще бъде 1023. Пример с едно изображение. Побрал съм такова изображение, което да има максимален контраст. Както виждате, хистограмата е максимално разпадната. Извадил съм както изображение, както сумарна хистограма, така и за отделните цветови компоненти. Така, си говорим с хистограми, след малко като почнем да говорим за алгоритми. Няколко примери за изображение. Локи и имиджи се наричат такива изображения, които са предимно тъмни. Хистограмата ми е много изместена в ляво. И в повечето случаи алгоритмите, това е алгоритм с шифтване на хистограмата за увеличаване на яркостта. Изместена хистограмата в дясно. В случая обаче вижте, че има проблем. В дясно на хистограмата долу се вижда клип highlights. Това означава, че имаме прекалено експонирано изображение, много бели пиксели, чисто бели, те не носят никаква информация. Този алгоритм не сработи много добре. Тук показвам обратен случай, когато хистограмата е прекалено изместена на дясно. Се вижда как имаме много светло изображение, а с преместването на ляво изображението добива нормален вид. Важно е да знаете, че по принцип би могло да се извади много информация от тъмни изображения, за да ако трябва да се премести хистограмата надясно, но в обратен случай имаме най-често загуба информация. Не бихме могли от едно много бяло изображение да получим едно нормално изображение. Така изглежда едно изображение, което няма контраст. Хистограмата му е събрана на едно място. Когато контрастът е вижда по този начин. Сега ще си поговорим за алгоритми за изображение. Подготвил съм няколко алгоритми, свързани с морфологични оператори, с фурие, за алгоритми за яркост, контраст. Така. Един от най-често използваните филтри и алгоритми въобще като предварителна обработка в компютърното зрение в горе всеки един проект. Това са морфологичните филтри. Те имат няколко предназначения. Най-елементарното е за изчистване на шума. Виждате, само ще обясняме защо действа по този начин. Изложението се свива до изчезване на шума, след което отново може да има някакви райони. По този начин изчезва шума. Приложения на морфологичните оператори са запълване на някакви дупки, когато имаме едно, да речем, лошо изображение. Когато аз работих с Microsoft Sensor Kinect, видях колко лошо изображение може да бъде всъщност. Тяхната depth картина е главно шумно. За да може човек да на мен ми трябваше да взема проекта за виртуална китара, трябваше да отделя ясни контури на ръцете и това се получи с страшно много морфологични операции и въобще филтри. Защото техни са с друго. Друго приложение на
продължение на хирургичната операция за заглаждане на ръбовете, отново при обобщих сензор, може да се види как ръбовете или пък при лоша GPR компресия. Може да се види как ръбовете не са перфектни, могат да бъдат изгладени. Колко перфектно могат да бъдат изгладени, зависи от типа на хирургичен апарат, който ще изберете. С много ще се поговорим за това. И последното приложение на хирургичните апарати, беше за екстрактване на контури. Има много по-съвършени методи за екстрактване на контури, но от този, който съм показал, основните морфологични оператори са дилатация, ерозио, отваряне и затваряне. Дилатацията общо зато представлява топаване. Имайки един структурен елемент, структурните елементи са свободен същи свет, ето такова нещо ми следва структурните елементи, някакъв филтър 3 на 3, 5 на 5 и така нататък може да бъдат с възможни програмина на структурни елементи, както виждам, могат да бъдат с възможни постойности вътре. Имайки такъв структурен елемент, правим билинейна конволюция, умножаваме всеки пиксел на този филтър с вълното изображение и получаваме съответно ефекта при дилатация. Както виждате, имаме два разделени обекта. С помощта на дилатация, ако това ни е целта, бихме могли да ги обединим. Те са някакви много близки един от друг и заради някакъв съшумен сензор и те изглеждат след сваждане на контурите им по някакъв начин отделени, а ние искаме да се заедно използват дилатация. При ерозия проблемът е точно обратно. Ако имаме два обекта, които не са достатъчно различими един от друг, а такова нещо не трябва за бъдеща обработка, използваме ерозия и, както виждате, те се разделят. Отваряне и затваряне, общото имената не говори достатъчно. При отваряне ние бихме могли, както съм написал, отварянето подобно на ерозията, но е по-малко деструктивно, както видяхме на предишния слайд отдолу. Резултатът от ерозията е направо прекратителен. Той един е елемент направо изчезва. Докато при отварянето, тъй като отварянето представлява ерозия, след която е направена и дилатация. И затова първо ние елиминираме голяма част от елементите и после около тях изграждаме допълнителен като пояс, да го кажем. При затварянето е обратния вариант. Имаме дилатация, последвана от ерозия. По този начин ние, както виждате, имаме едно напълно разрушено изображение долу в ляво. Такива ги имах и аз използвам, какво да кажа, сенсор на Microsoft и получавах да получа такъв резултат, като долу в дясното изображение. Структурните елементи, както споменах, могат да бъдат от всякакъв тип. Общо взето, вариантите са безброй много. Ще ви покажа на следващите слайдове малка разлика за зависимост от структурните елементи, като първо ще дам някакъв пример между дилатация, ерозия, отваряне и затваряне с елемента, показан в средата на изображението. Това е един доста често използван структурен елемент. И когато се повтаря различна проекция с всяка операция, виждате ефект на първия ред, мисля, че на тези изображения, виждате всяка операция е използвана само веднъж, след което операцията е използвана два пъти, след което операцията е използвана повече на и виждате как при отварянето, при повече на първи пъти, то и както и при ерозията, изображение направо не остава. Тук, за това разпространих и презентацията, да имате на компютрите. Бихте могли, ако зумнете малко, защото съм сигурен, че на екраните не се вижда, вляво от всяко едно изображение е даден филтър, който се използва. И имайки в този филтър, виждате различните ефекти при дилатация, ерозия, отваряне и затваряне. На тази презентация, когато са малко изображения, те малко не могат да бъдат различени, но всъщност могат да бъдат постигнати много добри фотографски ефекти, използват различни филтри. Сега ще преминем към една друга интересна част от днешния семинар. И това е Фурие анализа. Той е едно от най-важните неща,
Като цяло в теорията на сигналите, обаче решение също може да бъде разкриване като сигнал. Общо взето, Фурие анализа е измислена от Жозеф Фурие, французи. Няма се добра работа човека. И служи за преобразуване на времева или времеви сигнала или сигнал в пространствена област към частотна област. Общо взето приложението на Фурие трансформацията е значително. Най-голямото е в телекомуникацията, където се изисква огромна компресия на данните. С помощта на Фурие трансформацията това се постига, поради което се използва в обработката на изображения, както при различни видове филтрации на честоти, така и при JPEG компресии и други видове компресии на файла. Общо взето, Фурие е създал тази трансформация, вярвайки, че всеки един периодичен сигнал, имащ форма, показана в дясно на това изображение, всеки един периодичен сигнал може да бъде разложен на сума от безброй, но синусоидални функции и косинусоидални функции. Косинусоидални функции трябва да отбележим, синусоидална функция изместена на пи върху е. И тази безкрайно дълга сума от такива функции представлява фуриеровата серия, която съм показал на този слайд. Тази фуриерова серия, общо взето, ни показва следното. Освен че първият коефициент представлява половината от това осреднената информация, тази серия ни показва, че със стойностите си, малки стойности на N, ще имаме и съответно ще се получат и ниски частоти, които съдържат по-голяма част от информацията на изображението. Това ни помага, ако имаме нужда при компресия на данните, да филтрираме по-високочастотните съставки. При изображение, когато искаме да филтрираме разни съставки, ако филтрираме високочастотните съставки, то изображението ще се бърка. Как ще стане това, ще ви да след малко. Какво трябва да си поговорим за комплекса числа? Общо взето, няма да възстановявам много с математика. Това, което е важно, че комплексното число вече не се разглежда само към само в една посока, вече се разглежда в цяла координатна система, където по абсцисата имаме реална част, а по координатната има имагинерна част. Както виждате, векторът се нарича магнитуд, това е магнитудата. Ъгълът между абсцисата и този вектор е фаза. Знаеки тези формули, които виждате тясно, ние можем, само преди това да кажа, че това е всъщност в това. Това е формулата, стандартната формула на Фурие за право и обратно преобразуване. Тази формула е много интересна за нас. Това, което е по-интересно за нас, ето тази формула на преобразуването. Това е директно за 2D изображения. Както виждате, в права посока, за да преобразуваме едно изображение от пространствена в частотна област, искам само да кажа, че изображението преобразувано в частотна област отново е един бит изображение. То има същата размерност като фоното изображение, просто има съвсем различен динамик ренч. Най-често то не може да бъде записано в стандартно изображение. Ще го покажа малко. Само да кажа за самата формула. Виждате, че MN са дименсиите на изображението, по височина и ширина. И в самата формула участват текущите стойности на пикселите. Ние искаме за някакъв стойност от фуриеровото изображение U и V да изчислиме стойностите спрямо фоновото изображение. F от x, y е стойността директно на яркостта на фоновото изображение за съответния пиксел x, y. Формулата е много лесна.
инверсното преобразуване е на същия принцип. Това, което заправих спомена се преди малко, че всъщност какво представлява филтрирането на частотите при Фурие. Ако имаме един зашумен сигнал, може да го видите в ляво, този зашумен сигнал най-често представлява сума от много синусоиди, от много сигнали. В случая съм го опустил и съм показал, че представлява сума само от сигнала и от друг високочастотен сигнал, който сме окръстили да е шум. И ние можем да филтрираме с помощта на Фурие високочастотната съставка и да получим само високочастотната съставка, която ни интересува. Как изглеждат нещата? След като се преобразува едно нормално съображение, виждате на вляво, това е съображението, получаваме реална и имагинерна част. Получаваме магнитуд и фаза. Общо взето, това се представлява две изображения. Много трудно е тези изображения да бъдат записани. В случая са записани, защото долу виждате формулата. Стойностите трябва да бъдат алгоритмувани, за да могат да бъдат събрани в стандартна динамик рейндж, да речем отново 255. Тези стойности първо са комплексни, за магнитудата тези стойности са комплексни и всъщност са комплексни с порядъка на 10 000, ако не и милиона. Трудно е да бъде алгоритмувано на такова, да бъде записано такова нещо. Сега ви давам пример. Вижте ли изображението, което е посредата, това е магнитудата. В центъра се намират най-високочастотните съставки. Така е записано, че по краищата са нискочастотните съставки, а в центъра са високочастотните съставки. Ако решим да филтрираме, по-скоро да моделираме всички пиксели, които се намират в центъра, в някакъв радиус, ние можем да върнем изображението в определена степен, да премахваме високите честоти. Това не присъства като част от симулярните упражнения, обаче го има в кода, ако ви е интересно, може да ме питате и ще ви покажа как да си го пуснете, за да го тествате. Ако решите да възстановите изображението обратно, с обратното Фурие преобразуване, използвайки само магнитурата или фазата, вие ще получите ето този резултат. Не е много приятен. Използвайки само магнитурата, вие получавате едно. А само фазата получавате нещо като контур, обаче без никакви допълнителни данни. Ако използваме този алгоритъм на цветно изображение, ще видите как тук има всевъзможни съставки, някакви цветове, много рандомно изглежда. За да бъде възстановено на пълно изображение, трябва да бъде използвана както на магнитудата, така и фазата. Алгоритмите са доста сложни. Не съм ги включвал в днешния семинар, но това пишете в интернет Restore Image for Magnitude and Phase Fourier, ще излезе. Дал съм пример за случай, съм правил обратно Фурие преобразуване, как изглежда стандартно. Не е проста работа, в принцип се използват много евристики, за да могат да бъде намалена изчислителната мощ. В случая не съм правил такива неща, това е чисто Фурие преобразуване. Виждате 4 ложни цикла в хор. Първите два са за всеки пиксел от входното изображение, а вътрешните два са за всеки пиксел от фуриеровото изображение. И формата, казах преди малко, в програма ви изглежда по този начин. Можете ли да е в програма? Сега ще си говоря за някои от другите алгоритми. Само секунда, защото слайда някъде се А то също са оправя на време, на време прекъсват.
Няма по-късно, за да може да се търся разни неща на компютъра, но се отказа, че не съм добавил. Последния момент, преди да тръгна от работа, прибавих едни интересни неща, свързани с другите видове възможни трансформации. Това, което мога да кажа, ще има една трансформация, за съжалението няма на слайд, но просто ще спомена. Хътлер трансформация, че се казваше, и тя има същата идея като Фурие. Разликата е, не знам, че е бил за този слайд, разликата е, че първо е много по-бързо Фурие, второ, компонентите не са комплексни числа. Липсва ето тази вътре в двойната сума, липсва този компонент една степен някакво число. Това също се форма в Euler, това се разлага на косвено спрождисленост, нещо си. Както и да е, става въпрос, че липсва това нещо и по този начин ние получаваме много по-бързо преобразуване, имайки си горе до същия ефект, защото не сме много по-бризни за качеството, защото при възстановяване си го имаме информация. Така, това е следващото. Жалко, че липсва, много така, сега си поговорим за някои от алгоритмите, ще започваме с, може би, най-елементарен алгоритъм, това е за промяна на яркостта. Общо взето, значи и осветеност по определение, това е възприятието, предизвикано от обект, който е осветен. Основната идея от този алгоритъм, всъщност той съществува от много алгоритми, но няма основна идея. Основната идея, показах и при хистограмите и изображението на малко, цвета да се измести хистограмата наляво или надясно. Може да не е много сложно, има няколко метода за това. Първият, от които е най-правилен, другите просто вършат работата, но имат ефекти. Това ще обясня. Първият алгоритъм е просто с добавяне на конкретна стойност. Тази стойност може да бъде в процент от текущия динамик рейндж, може да бъде конкретно с някаква стойност. Следващия метод е с умножение по дадена стойност. Това също върши работа, обаче за съжаление се променя контраста, защото се увеличава динамик рейнджа, но пък увеличава и намалява гъвкостта. И последният метод е отново със същия проблем, но е масово използван в нарича се използва време, използва се в цифровите камери и представлява една степен някаква стойност. Стойността се отдава обикновена между минус 2 и 2. И съм дал няколко изображения, сравняващи тези алгоритми. Това е първият метод, той е най-правилен. Както виждате, имаме оригинално изображение, изображение на чието посредата е показано изображение на чи, на което е постоянно намалена с 35% и най-вътясно изображение, на което е постоянно увеличена с 35%. Това ще може да потестите да приемате шифрани, после в програмната част. Следващият метод, тук отново работим в процента, само да се възпроводим. Мултиплицираме с някаква стоеност. Виждате, че контрастът, особено на изображението, което е за по-висока осветеност, рязко се вдигна. И последният вид алгоритъм, това е да се използва дали как спомена. Тук е дадена една междинна стоеност от 0,5, защото при по-високи или по-ниски се получават примерно 4 или при финансовите изображения. Следващия алгоритъм, с който ще говорим, това е за контраста. Той е също каквато скучен алгоритм, но с който трябва да спомена. Общо взето, това е контрастът по определение, разликата между осветеностите, които правят обекта различим. Съществуват много формули за контраст, както виждате всички обаче са свързани с осветеността. Няма конкретно да обяснявам, предимно са свързани с
тази формула е използвана долу в ляво, максималната осветеност минус минималната осветеност, ако гледате на хистограмата, на следващия след ще го покажа, максималната осветеност е показана с бяло бар на дясно, в дясната част на хистограмата, в лявата част на хистограмата показана минималната осветеност. Гледайки тази формула, максимална осветеност минус минимална осветеност, върху максимална плюс минимална, това е сумарният контраст на цялото изображение. Променяйки контраста, ние моделираме директно максималната и минимална осветеност, което ще рече разпъване на хистограмата. Алгоритмите, които ще видите в упражнението и които са може да се опитате да разпишете, представляват нещо такова. Първо се определя средната точка на хистограмата. Това е точката, намираща се между двете бели прави линии. Знаейки тази точка, ние така променяме стойностите в изображението, че всички стойности, които имат стойност по-малко от средната, така се пише. Прибаваме съответна стойност към всички изложения по-нисната средната и някаква стойност за всички стойности по-висока от средната. Така, този алгоритъм, който съм разписал най-долу, е текущи. Този не ми харесва най-много, макар това, което той прави, попаваме един шифт в хистограмата. Той изчислява каква е средната стойност на яркостта в самото изображение, след което нормализира всеки пиксел. Ако имаме 8 битово изображение, това означава стойностите са между 0 и 255, ги превърнаме в стойности от 0 до 1, след което нормализираме и средната яркост, така се получават стойности на всяка само между 0 и 1, изваждаме ги двете стойности, умножаваме по някаква контрастна стойност, която потребителят е задал, може да бъде в 1,8% да бъде увеличен контрастен. И накрая отново събираме със средната яркост и извършваме денормализация. Връщаме пиксела отново в периода от 0 до 255. Така точно работи, ще видите след това. В ляво е дадено отново оригиналното изображение, в центъра е дадено изображение, което има много нисък контраст, а в дясно е дадено изображение, което има много висок контраст, чак разно щекото. Недостатъка на този алгоритъм е, че леко завишава сатурацията. Така, следващия тип алгоритми. Следващия тип алгоритми, това е сатурацията. Той е един от най-използваните алгоритми при фотообработката. Не се използва много в проекта с компютърно зрение, даже не е по-същото. По определение на сатурацията е възприятието осветеност от определен цвят. Докато, както ви казах, ще ви кажа каква е разликата спрямо на хроната. Хроната е разликата... Разликата в осветеността на съответен цвят към към осветеността на друг цвят, имаща бяло, изглеждащ като бяло при съответната при съответния white balance. Тоест, основно ще видите какво точно има предвид, като заговорим за white balance алгоритъм. Така, сатурацията общо взето би могла да бъде променена. Както казах, има разлика между хрома и сатурация, но тя е съвсем тънка и общо взето има светови пространства като това, които ни позволяват да работим върху хромата и другите светови пространства като HSC, които ни позволяват да работим върху сатурацията. Общо взето идеята е една и съща, визуално потребителят не ви трябва да види голяма разлика. Общо при хромата това е формула, която се използва в двалото светово пространство. Умножаваме хрома компонентите на квадрат, взимаме техния. Събираме ги, взимаме техния корен квадрат и разделяме на осветеността. Това е формата за сатурацията. Ако искаме да
да увеличим сатурацията с даден процент. Сами се сещате къде бяха се променили и осъзнатостта, и компанията. В повечето случаи ние не искаме да променим осъзнатостта, защото бихме могли да променим само промените на компанията. Ето и пример. Надявам се да се виждате. Имаме обикновено изображение в ляво, сатурацията е намалена в средното изображение и съм вдигнал сатурацията с 40% за последното изображение, да видите колко на сатурен може да постане. Едни от най-трудните алгоритми, използвани главно, ако не и само в фотообработката, но и в проектите с компютърно зрение, това са алгоритмите са White Balance. Те са доста трудно. Само ще споменаме теорията. Значи това е от упражнение номер 9, съм записал това нещо. Не вярвам да стигнете първо до там и второ да се справите сами да го направите. Много бих се радвал да го видя, но ще видим. Така, каква е основната мотивация? Да превърваме лявото изображение в нещо, което наподобява истинско изображение. Както виждате, white balance означава предимно или синкаво, или червеникаво изображение. Това е много важно. Някои хора смятат, че грешен white balance е въобще някаква измяна на цвета. Не. White balance се прави, се прилага само когато имаме или синкаво, или червеникаво изображение. Зелениковите или друг тип изображения може да означават всевъзможни други неща. Може да означават грешна гама корекция. Има много други причини. Грешна демозайсинг, както споменах, има демозайсинг филтри още в началото Nears Never, Billy Nenet, общо взето, оттам може да се получи грешка, по някой алгоритм не се работи както трябва. И това съм го виждал. Така, това, което сега виждате в ляво, представлява цветовия гамут, като този път съм добавил. Виждате една крива по средата. Тази крива представлява белият цвят при различни цветови температури. Важно е да уточня, че има две скали за измерване на цветовата температура. Едната е келвини, другата е мирели. Общо взето келвините е по-правилно според мен, обаче повечето хора не я разбират, защото по високите температури клонят към по-студен цвят, по-син цвят, а по-низките температури клонят към по-червеникав цвят. Затова е направена втората скала Мирели, белки хората го разберат. И тя е точно обратното, по-низките температури клонят към по-студен цвят, по-високите клонят към по-висок цвят, а по-топъл цвят, може да видите формата, тя е елементарната, е просто елементарна форма. Тук само се забравих да спомена, съм давал как наименованието на различните осветености за различните цветови температури. Общо взето стандарт в обработката на изображението е температурата 6504 Келвина. Това е температурата, при която ние имаме абсолютно бял цвят, така можете да разгледате и в горе в ляво на гърмута изображението. Около 6000 Келвина ние имаме бяла точка. Ние само там, при тази температура, ние можем да имаме абсолютно бял цвят. При всички останали цветови температури, белият цвят или не. Или клони към червеникаво, или към синка. Тук съм показал как, имайки един цвят, ние можем със съответния цвят, забрал съм до това формулата от RGB към HIS и YZ координатна система, но вие видяхте, може би, началото от RGB към HIX и RZ координатна система се преминава към HIX Y координатна система, която HIX Y координатна система служи за конвертиране към UV координатна система, която е показана вече на тази графика. И знайки UV координатата на съответните RGB компоненти, ние можем да изчислим цветовата температура за съответния пиксел, за съответния. И става въпрос най-правилно според мен да се изчислят изложението да се раздели, да речем, на 9, 18 или повече части, да се изчисли цветовата температура на всяка една част, както и сумарно за цялото изображение. В случая, имайки UV координатите, ние можем да определим с точност, защото се получават такива UV координати, които се намират точно на тази крива. В случая съм дал кривата в мирет скалата, а не в килата. Се изчислява на корелираната цветова температура, общо взето. Това е всъщност, което ми трябва. Вдясно виждате едни коефициенти,
всички тези коефициенти влизат в тази форма. И това, което получаваме, е стойността в кела. Иначе ще имаме само координацията в Uber координатната система. За да не се изчислява всеки път такова нещо, може да се направи луста таблица, която знаем в даден регион как правят мобилните оператори, в телефоните, да кажем. И когато знаете, че Uber-то попада в даден регион на съответната скала, казва това е за и каква са температура, защото формулата е сложничка, има експоненти доста, би забавил доста процеса на обработка. Продължаваме нататък. Общо зато преди малко като казах, че white balance може да бъде това означава за послушението да бъде съгрешен или с сини компоненти или червени компоненти, но не изредника. Имам предвид, че другите грешки може да се дължат на демозайзинг, както казах, на гама проекция или пък на грешно хю, т.е. с едно елементарно конвертиране към хаша сърт пространство, опитаме могли да променяме хаш компонентата и да зададем някаква друга друга. Защото, като казах, хаш компонентата се измерва в градуси от 0 до 360. Така, знаеки вече всичко това, виждаме едно синково изображение. Това е температура 12 000 Кевина с един от алгоритмите, които са разписани от Кевина в проекта. Се получава едно изображение, което при 6504 Кевина изглежда така. И съм смъкнал за това температура още, за да ви покажа как би изглеждало, ако беше червеникаво изображението. Знаеки къде се намират на тази скала всичките цветови температури, ние бихме могли да се променим дадено изображение с едно и съвсем по съвсем различни осветяващи. Това е съвсем елементарно да се направи. Това е една от любимите ми теми. Това са фин трансформациите, едни от най-използваните алгоритми. Общо взето, те представляват тяхната идея, че всички точки ще бъдат преместени, ще бъдат запазени линиите и равнините, но най-често няма да бъде запазен ъгъл между дадените прахи. Основните типове фини трансформации са ротация, скалиране, транслация, изчупване на изображението, ще видите какво точно представлява, и отразяване. Самата фини трансформация е съвсем елементарна. Всичко, което прави тя, е да изчисли новите координати x, y на база на старите, знаеки дадена матрица A, B, C, D. Виждаме, че умножавайки двете матрици, не знам колко вас са запознати с образа с матрици, но това е съвсем елементарно. За да получим стойността на х1, на новата координата х, трябва да умножим компонента А от матрицата с старата х координата и да съберем с компонента B, умножена по y координатата. Виждате формулата, съвсем елементарно. Какво ще се случи, ако имаме матрица, която има следния вид? На слайда е отказан 1001. Тази матрица се нарича идентификационна матрица и ако заместим в горното уравнение, ще видите, че ако се замести, няма да има никаква промяна. Х' ще бъде равно на х, y' ще бъде равно на y. Това е лесно да се види и използвайки това свойство, започваме да си говорим за видове чашни трансформации. Къде е тук първият, може би най-елементарната информация, това е скалирането. Тя представлява, ако ние зададем стойности 0 за B и C компоненти от същата тази матрица и моделираме само A и D компонентите, то ако моделираме с A, ние ще получим трансформация по X. Ако моделираме с D, ще получим трансформация по Y. A и D могат да бъдат всевъзможни числа. В случая съм сложил стоеността да бъде 2, за да може да бъде нагледна на графиката. Виждаме, че ние ако имаме квадрат с страна единица, когато извършим трансформацията, можем директно по координати да го гледаме. Имаме координата 1, 1, 2, 1, 1, 2 и 2, 2.
тези четири координати, когато бъдат транслирани, се умножи по матрица, която има стоеност 2,02, ако е А и Б са заменени с 2, то се получават новите координати, имащи стоеност, колко става? 2,2, 4,2, 2,4 и 4,4. Това е доста лесно, служи се мащабиране на изображенията, по-малко, по-големи. Няма нужда да бъде цяло число, както казах, може да бъде съответен процент. Така. Същото изображение, това служи за изтрижаване на изображението. Всички точки, както казах, ще бъдат преместени. Просто в случая, както споменах, едно от основните свойства на финтрансформацията, че в случая, че няма да бъдат запазени на главнични слайд. Това се случва, като променяме или компонентите B и C, или компонентите компонент B или компонента C. Другите два компонента ги създадем на единица. Така получаваме, ако променим само компонента B, то ще получим изместване по X или това е зеленото изображение, което виждате на графиката. Ако променим компонент C, то ще се получи изместване по Y и ще получим червеното изображение от графиката. Знаеки всичко това, отново съм дал пример тук, ако имаме матрицата A, B, C, D, умножена по 4 координати. Тези координати се разглеждат в хоризонтална посока 0, 0, 1, 0, 1, 1 и 0, 1. То се получава тези координати, които виждате в дясно. 0, 0, A, C, A плюс B, C плюс D и т.н. Знаеки тези неща, знаеки как влияят компонентите A и D, те влияят върху скалирането, както видяхме, компонентите B и C влияят върху скалирането, то можем с малко повече труд, аз съм го правил вече, да напишем следната матрица. Тя е с променени 4 компонента и идеята е да съврат изображението на определен ъгъл. Така виждаме, че ако сме задали съответен ъгъл, то новите координати ще бъдат равни, съответно, изчисляйки косинуса и синуса на този ъгъл тита. Виждате по какъв начин зависи това нещо. Това, ако имам като част от упражнението, това ви интересува специално за ротацията, ще го гледаме след това. За да използваме трансформациите в 3D, т.е. за да може да ротираме не само по Х, по Y, а и по Z, просто трябва да добавим още един ред и още една колона към таблицата и тогава получаваме към матрицата и тогава получаваме следният вид. В случая идентификационната матрица добива следната форма. Имаме единици в диагонал, това отново няма да промени нашето изображение. И вече ще промени класичните компоненти, ще получим подобни ефекти, които получихме преди малко, но този път в 3D пространството. Така, сега ще ви спомена за едни от най-използваните като предварителна работа в, може би, във всеки втори проект, свързан с компютърно зрение. Това са алгоритмите за засичане на ръбове или изваждане на контури, може да се нарича. Общо взето, ефектите са страшно много. Аз съм разписал като алгоритъм шарпенинг функция, която може да видите. Тя представлява изваждане на контурите на едно изображение, добавянето им към текущо изображение се получава едно сумарно много шарпнато изображение. Какво мога да ви кажа? Най-известните методи, които са разработени, това са метода на Кенни, Прилит, Соло и Робертс. Ще ви покажа накратко първите трима. Общо взето, всеки един от тях, понеже това присъства на всеки един, което сега да покажа, всеки от тях има следната идея. Трябва да се намери градиентът по Х и градиентът по Y. Общо взето, макар и не много точно, това става за следните кернел оператори. По Х виждате, че се стараят делимитирата. Виждате, че има разлика след по Х. Ние променяме стойностите по Y. И обратното, градиентът по Х променя следно стойностите по Х. За да изчислим отново магнитуда и фазата, това, което ни трябва, използваме формулата, която споменахме
комплексните числа. За магнитуд това е градиентата по х на квадрат, плюс градиентата по y на квадрат и корен на квадрат на това нещо. За фазата е арпостанния след градиент. Какво получаваме като изображение? Използвайки този оператор на село, имайки едно такова изображение, както виждате с много хоризонтални и вертикални линии, виждаме, че ако трябва да екстрактнем разни контури, ще получим с оператора по х, ще получим първото изображение, с оператора по y ще получим второто изображение. И ако решим да ги съберем, магнитудното изображение, т.е. това, което беше изчислено, което тази формула ще е равна на кой квадрат и така нататък. Сумарно ще изглежда по този начин. Това е едно много красиво изображение, което рядко се използва. Не е напълно рядко, но се използва по-рядко с един друг алгоритъм, който е много в компютърното зрение, защото ние тук имаме много солидни ръбове. Когато виждате, то е красиво изображение, обаче трудно може да видим кой ръб какъв е точно. Какво точно имаме предвид, че ако искаме да проследим даден контур, ние имаме нужда от една много тънка линия, да речаме в пиксели и по нея да следваме, да речаме на къде върви даден контур. Това, което видяхме сега, изчисляване на градиенти и магнитуди и фаза. Фазата, в случая събрах да кажа, се нарича посока на контура. Това особо представлява основна стъпка в всеки един алгоритъм за екстракция на изображение, на екстракция на контури. Като следващият алгоритъм, с който ще говорим, това е алгоритма на Прилип, като защото той има същата идея като на соло, само ето използва с малко по-различни филтри, поради което получава и различни резултати, те изглеждат по този начин. Виждате, тук имаме изтъняване на контури. Взето съвсем по-различни резултати. В някои случаи това са доста по-приемливи резултати в проектите за компютърно зрение, но всичко това зависи и какъв точно е проектът. И това, което се използва най-много, един от най-тежките възможни алгоритми за екстрактиране на контури, това е алгоритъм на Накани. Той отново използва едно и същото начало, като при соло и прилип, т.е. изчислява се градиентите, изчислява се посоката на контура. Разликата е, че тук ние ще използваме наистина посоката, защото ще проследяваме всеки един контур. Идеята е, че всеки един контур да бива следен, да се види дали просто не е някакъв шум, защото шумовете могат да бъдат визуализирани като контур, защото те са някаква висока частота състава. И ще си изчислява хистерезиса, което общо взето това представлява един алгоритъм, трешълт алгоритъм, с имащ двоен трешълт, висок и нисък. Първо се използва високият, ако стоеностите преминат са по-ниски от този прак, то контура се следва, докато не се стигне до стоеност, която е по-ниска, по-ниска от минималния прак. Така се следва всъщност. Контурите се получава ето този резултат, като виждате с упристанели контури, които ние наистина можем да използваме в проекта. Даже има функция, не знам дали сте чували за библиотеката на Intel, вече областва библиотека OpenCV. Тази библиотека позволява екстрактването на контурите, където всяка една точка може да бъде записана в масив. И на всичкото отгоре, ако точките да държат към един контур, да бъдат направени като списък от масиви с много точки. Методите за компресия са много. Най-честите, аз вече споменах за Фуриер трансформацията. Друга трансформация, която се използва по-често в JPEG изображението, отколкото Фуриер, е косвено. Тя също е малко по-просто от фуриерто. Другата трансформация лоша дама е SVD, PCA. PCA е нещо, което ще спомена след малко. Се използва страшно много в големи проекти за компютърно зрение. Той е предварителна стъпка за намаляване на размерността. Какво точно е преди, с малко ще си говорим.
той съдържа няколко стъпки, които няма да се пусна в подробности с тях, защото ако отворите Википедия на пишете писия, ще видите, че страницата е страшно друга. Тук просто ще спомена как се наричат основните стъпки на Google. Идеята е, че ако ние имаме проект за откриване на лица, имаме огромна база данни от лица и за всяко едно изображение ние можем да го представим като отделен компонент от матрицата, от дадена матрица. И ние, целта ни е тази матрица да представлява нашето степен, някакво осреднено изображение, за да можем да създадем вместо да работим с огромна база данни, да имаме някаква осреднена база данни. Вместо да работим с 1000 изображения, може да направим осреднено изображение и да работим всъщност само с едно изображение, след което тези компоненти може да се проектира на подадена равнина и да използваме класификатор. Какво точно имаме предвид? Ето, в случая виждате база данни от 12 лица. Тези 12 лица могат да бъдат лесно осреднени в едно лице, използвайки PCR алгоритъм. И се вижда, че ако PCR алгоритъм ни позволява отново да конвертираме най-нискочастотните съставки да бъдат в лявата страна на графиката, те съдържат голяма част от информацията и затова имаме възможност да елиминираме високочастотните съставки. Тъй като нискочастотните и високочастотните съставки се контролят с еднакъв брой битове, то като ги елиминираме, ние ще постигнем огромна компресия, без да загубим качество и значима информация. Както виждате тук е даден пример, че ако сложим праг на там, ще получим 95% от информацията в много малък брой изправници, защото тези изправници продължават 400 вещи, че това е сложен с 20. Сега ще поговорим малко за JPEG. Този алгоритъм съдържа всъщност, той не е един алгоритъм, той съдържа много алгоритъми. Позволява ни този формат да избираме някакъв компромис да се правим между размера на файла и качеството. Като общо взето, това са стъпките. Първото нещо, което трябва да се направи, ако работим в някакво друго цветово пространство, да го конвертираме или към YUV, или към YIQ цветово пространство. Това са хрома цветови пространства. След което, получавайки такова цветово пространство, ние трябва да извършим дискретно косвено преобразование върху всеки един компонент. Към Y компонентите за светлостта и към хрома компонентите Y. Следващото нещо е да квантуваме всяка една стойност от компонентите на намерени и получени след дискретното косвено преобразуване, след което извършим зигзаг сканиране и няма смисъл да ви го обясня на другите, но ще покажа графиката. Така, имайки едно RGB изображение, виждате, че ние го преобразуваме в трикомпонентно изображение, имащо Y компонента и хрома компоненти. Целта на хрома компонентите е, че тъй като човешкото око е много по-малко чувствително към цветовете, отколкото към светлостта, това се дължи на бялото спомена, просто в началото на презентацията на повечето връчици, отколкото повечки, те самите са много по-чувствителни към светлостта. Затова ние можем да си позволим да намалим размерността на хрома компонентите и така да компресирана малка информация, докато Y компонентите си остава същата. След което за всяко едно изображение, Y и Q, ние извършваме диски конвертиране, като разделяме предварително цялото изображение на блокове 8 на 8. Представете си диски трансформирането, все едно сме го защото не го обясних. Представете си, се наговорим за фурия трансформиране, отново става въпрос, че най-горе в ляво изображението, спомнете си това изображение на един човек, най-горе в ляво на трансформираното изображение ще получите най-нискочастотната съставка, в центъра на изображението, там където беше по-ярко, ще бъдат по-високочастотните съставки.
Знаете ли това нещо, ние можем да си позволим да извършим зигзаг преобразуване, където зигзаг преобразуването представлява това нещо. Имайки 8 на 8 матрицата, това матрицата след DCT преобразуването, се извършва зигзаг преобразуването точно в определен ред, за да може да се вървят, за да се върви от най-низкочастотен коефициент към най-високочастотен коефициент. Подредността е много важна. За да можем, ако пожелаваме да компресираме изображението, просто да елиминираме последните стойности. Те не са чак толкова важни, както споменахме в Фуриерто. Ако решим да елиминираме високочастотната стъпка, ще получим главното изображение. Най-високочастотната стъпка могат да бъдат направо изсвърнени, без дори да специалиме, че човешкото око ще разбере разликата, че нещо е по-зърно. Следващата стъпка след извършване на зигзаг преобразуването, то е кодиране на всяка една компонента. Започвайки от последствие, че има един масив, най-вляво мръвна застава на мръвна масива, това е най-изкочетовната съставка и за нея ние извършваме това е дъпът на става въпрос, че само DC коефициента, това е най-изкочастотната стъпка, се конвертира по този начин, а останалите 63 компонента от 8 на 8 на изображението се конвертират с помощта на Run-Event Encoding. Значи аз се използвах какво. Най-долу съм дал един пример как едно изображение, което е долу-вляво се вижда, ако има един JPEG, който е две загуби, като му екстрактим контурите, то няма да има никакви артефакти, ще си имаме идеален кръг. Ако имаме загуба на компресия, то ще се то, ако екстрактим контурите, ще видим много нежелани детайли, поради това, че сме елиминирали някои високочастотни съставки и сме внесли някакъв шум може. Така, то съм дал пример и с таблицата, какво точно се става 8 на 8 изображението, което е в оригиналното, което е в оригиналната картина. Как се конвертира в DC коефициент, както виждате DC коефициент най-горе в ляво на средната матрица, има най-голяма стойност. И обратно, като се реконструира всичко в истинско изображение, то виждате, че има разлика между най-лявата матрица и най-дясната матрица. Те по принцип трябва да са еднакви, няма перфектна трансформация, затова най-горният елемент вместо 139 се получи 144. Ще ви кажа съвсем накратко, защото за това би могло да се направи на много интересна отделна лекция. Ще ви кажа за това как колко взето се извършва класификацията при големи проекти, свързани с компютърно прозрение. Общо взето идеята е, че ние имаме някакви признаци, да речем, имаме контури или ако сме успели да извадим други признаци, свързани с човешките лица, би могло да бъде разстояние между очите. И всички тези признаци ние ги проектираме върху дадена равнина. Идеята е, че имаме някакъв клъстър от точки, принадлежащи на даден клас. Имаме някакви други клъстър от точки, принадлежащи на друг клас. Да речем, един клас може да бъде човешки лица, другия клас клъстър може да бъде нещо друго, живот. И не трябва да определим дали нещо принадлежи повече към даден признак, принадлежи повече към класа с човешките лица или към класа с живота. В случая сме проектирали дадена точка, измерваме, тук директно се използва елементарни формули, при друго разстояние се измерва, използвайки, може и Питагорова теорема. Измерва се разстоянието от центъра, от точката, зелената точка, която виждате, отбелязваме с вектора х, от началото на координатната система се измерва това разстоянието от центъра на косовете V1 и V2. Какво точно имам предвид? Реалната ситуация изглежда ето по този начин. Ако ние имаме лице и фон, и трябва да решим кое лице е. С червено съм отбелязал точките, които представляват лице, по някакъв признак сме отделили, а с бекграунд сме отделили признаци на всевъзможни бекграунд. Има бази данни в интернет, които съдържат 10 000 изображения на всевъзможни фонове, служащи ни за да си направим класификатора, възможно най-точно. И се вижда, че ако използваме с черна линия, съм дал
съм дал пример, ако използваме линейен класификатор и ако решим да разделим дата класа линейна, би могла да се получи грешка. Виждате, че има червени точки, които сме ги отделили в бекграунд. С кафявата линия съм дал нелинейен класификатор, който в случая се е справил перфектно. В реалната ситуация няма перфектен класификатор, но сега не съм виждал проекта в каквато и да е област, работещ на 100%. Максималното, което се е постигало за Face Detection, като цяло е към 94%. Просто повече за сега не може. Може база задания, които са като цяло и трябва да бъде събрана някакво по-перфектна база данни и различни, които не се използва, но на 100% алгоритъм няма. Някой е тук дал. Сигур, след което се
след което се прилага threshold, за да могат да бъдат елиминирани някои стойностите, които са много ниски. Нас интересува да открием лампи. Ние по този начин откриваме колите, откриваме и техните фаули. Те притежаваха една от най-големите бази данни, в които се вижда някога. Базата данни съдържа десетки хиляди фарове от коли от миналото, коли всякакви типове фарове и стопчета. Но не всякакви типове коли. Аз мен казах, че е много странно да направиш огромна база данни с всякакви фарове, при положение, че не те искат да засичаме коли от над 100 метра. Колкото и да е хубав сензора, 100-200 метра разстояние, всичките фарове изглеждат по абсолютно един и същи начин, но мъжете бяха твърдо убедени, че огромната база данни ни помага. Сега това е изпектрален направи, в смисъл на всеки различен хора. Може да си смениш кружките да. В гаража. Типове на кружките. Но да, от 100 метра някакси не са ли 10 пиксела пар най-много, в смисъл. Абе, по-малки фарове, значи да делат най-много, в смисъл, а 10 пиксела, това са 100 фара общо, в смисъл. Или сигурно гледат дизайна на фаровете. Те дизайна, формата общо. Да, това, което те успяваха да определят е от най-яркостните пиксели, те успяваха да определят нещо като форма. Защото се оказа, че едно изображение може да ви изглежда на вас едно една бяла точка. Така изглежда, обаче като му погледнете, внимателно се направи внимателен трешолдинг и се елиминират някои елементи, ще видите, че всъщност в бялата точка на фара се образува всъщност самата форма на фара. И те имаха идея, че така ще успеят да различат кое е фар, кое е даден знак, да речем, или отражение, защото те искаха да елиминират отражение и всякакви други светещи неща. Улични лампи искаха да елиминират. С уличните лампи им се получи, защото светлостта е много по-малко, отколкото във фаровете, но с другото да кажем, че имаха леки проблеми. А това да не е за тези нови фарове, които като видят насрещна кола? Точно така. Точно. И си изключват дълги. Точно. Не. Това беше старата система. Сега, това беше старата система. Това, което аз работих, е, че всъщност като се сече кола, не трябва да се изключи, а трябва да се поставя едно като платно пред фара и то се измества заедно с колата от среща. И ти просто, понеже те използват специални видове светлини, те са супер насочени в определена посока и ти като закриеш определена светлина, се посрещна това просто не я застъпяваш. Тя пак ще види, че някакъв фар свети, обаче не идва светлината на мен. В самата посока на дизайн също може да се определя. Да. Изображението. За съжаление, някакъв най-интересен слайд да се пропусна, както кажеш и кича на това, извинявам се. Но, ако искате, имате желание, бих могли да преминем към някакво програмно упражнение, където аз съм разпространен на флашки зал, бих могли да се свалите от там проекта. Ако вече, ако не сте го свалили, може да свалите от този сайт. Всички ли го имате? Интересно ли е да направим някакви задачи? Общо сето, проектът е мой. Създал съм си моя структура за самото изображение. Свръх елементарно е. Това, което трябва да отворите е като файл е семинар exercises, как се казва? Семинар задачи, точка си файл. И като коментар най-отгоре, може да прочетете как точно се използва всичко. Трябваше да слушам повече. Иначе това са най-елементарни цикли, които биха могли да бъдат изпълнени във всеки един език за програмиране. Ако нямате такъв компилатор, биха могли просто да гледате или да се преместите на някакъв компютър в залата, където е инсталиран такъв компилатор. Как да кажа, защо е си? Чисто просто исторически. Най-ресурсно не е емкия
Общо взето, да. Ако човек, ако иска да пише приложение, което може да контролира всеки ресурс, общо взето трябва да разбира от указатели. Това в .NET си трудността, май си е възможно. И затова се използва CSS, където както на някои места мога да забравяте, че не съм направил нещата по най-добрия оптимизационен начин. Вместо да изчисля нещо извън някакъв цикъл, съм го изчислял всеки път вътре, това е за да може специално вие да видите всъщност как става нещата. Четимост. Четимост, да. Четимост, защото ако сложа някакви неща и го направя както си трябва, какъв, не знам да изтече ли какво си код, но максимално оптимизиран си код е труден за чета. Така да ви запознавам кратко с проекта. Подготвил съм ви 9 задачи. Ако отворите папката ресурси, по-скоро не отварите, просто знаете, там се намират отговорите на 9-те задачи. Ако се затрудните. Иначе в файловете, които вас ви интересуват, са само main.c и семинар-задача.c. В main.c съм ви подготвил, ако го разгледате в файла надолу. В коментари се намират, когато тръгнете да компилирате някои от упражненията, ще трябва да коментирате съответния тред. Най-горе има един коментар, на който пише Open. Там се избира текущото изображение. В папката на проекта, видяхте сигурно, че има на папка Input Images. Там има много входни изображения, много, 5-6, които ще ви послужат за тестите изображения, за тестите алгоритми. Да речем, ако решите да правите първата задача, не е скучна, дайте направо на втората. За алгоритми забравяйте си контраст. Трябва да разкоментирате някои от съответните редове, а най-отдолу като отидете на main файл ще видите, че има една функция write image и тя пише съответно изображение създадено. Така, мисля, че е ясно. Сега това, което искам да ви обясня е само за файла семинар задачи. В коментар най-отгоре на този файл съм показал как може да достъпваме пикселите във всяко изображение. Да речем, имаме изображението IMG, имаме изображението Image Source, Image Destination и искаме да достъпим елементите, за да може да променим стойностите в Image Destination. И казваме, че въртим цикъл, който първият цикъл външния ще бъде обвързан с височината на изображението, а вътрешният цикъл ще бъде обвързан с широчината на изображението. В някои случаи ще имаме и бройка на репри, grayscale image, черно-бели изображения, имаме само един канал, затова третият цикъл е излишен. Така, обзорът се иска тези двете цикъла са отворят пикселите. Виждате, че самата структура има елемент RGBFix, което представлява масив от пиксели, да имайки ги съответните компоненти височина, широчина и бройка най и съответен канал, на който се намира в момента, изглежда ето по този начин, надявам се да се вижда. Така се достъпват компонентите. Ами, бихте могли да започнете с най-елементарното, както ви казах, brightness корекцията представлява, може да се отворите на презентацията, brightness корекцията представлява просто добавяне или изваждане на съответна стойност от даден пиксел. Това, за което човек трябва да внимава, е всъщност най-сложното при този алгоритъм, е да не излезем от границите. В случая, ако работим само с 8 битови изображения от 0 до 255, затова не би трябвало да при изваждането да имаме стойности по-низки от 0, по-малко от 0 и при добавяне би трябва да имаме стойности по-голема 255. Ако искате, ще ви дам няколко минути, пробвайте да разпишете един такъв алгоритъм, използвайки ето тази структура. Тук не е структура, този код тук може директно да го копирате. И това, което трябва да се допише ето тук, да кажем. Ето, само да кажа, компоненти на тази функция, параметрия предит, се добавя някакво входно изображение, подава някакво входно изображение, подаваме destination изображение, подаваме някаква стойност, с която искаме да увеличиме. И понеже аз бях разписал няколко вида алгоритми, тук подаваме тип на алгоритма. Вие каквото и да подадете, ако разпишете само един алгоритм и не го използвате първо, няма никакво значение. Това ще е ясно.
е само за JPEG формат. За JPEG само казвам. Формат изображение. А някакво API, което не е по-универсално. Да, на списъл съм ято, обаче то, то, то работи на, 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 на принципа на Photoshop. Единственото, което би да прави там е на моята слайд. Към RGB си обиди. Това API позволява отваряне пак само на JPEG файлове и работи на всякакви цветови пространства. Аз съм, както споменах преди малко, той има алгоритм за сатурация, работещ в или в лаво пространството, или в, в HSL, тъй че когато имаме някакъв слайдер за мърдена сатурация, аз ще конвертирам. Аз мога да ви покажа, ето този, на този сайт, на този линк може да видите всичките проекти, които са правилни, и всичките просто последните, които качи. И един от тях се казва Image Library GUI и самия проект представлява точно такова малка миниатюрна версия, следва на Photoshop и показваш нагледно самото изображение самия горе в ляво, имаш някакви слайдове нагоре на това ляво. Ясно може да види човек нагледно всеки един алгоритм. Но в случая с целите на този семинар, ние не сме се събрали да гледаме на Photoshop и такива неща, искаме да видим и да разпишем алгоритми. Нали сме софтуер и университет. За това се надявам всеки един от вас да има желание да се пробва да разпишем един алгоритм. Колко много ви помогна да се първият алгоритм? Ето, опираме се за това малко парче, което съм видял. И автоматично ще го добавим в функцията за Brightness. Както виждате, аз съм поставил за всяка една задача празна функция. Само прототипите са. Разписал се. Така. Общо взето, това, което виждате сега, че съм дал грешка. Сега, получавайки клики от този елемент, ние искаме да получим същите стойности като основното изображение с добавена параметър, който ни е даден. Това е основната идея, както ви казах, само ще трябва да се пазим от две неща. Ако параметърът е отрицателен, трябва да отива под нулата и ако параметърът е... Ще го отпираме с това неща. Ако копираме това нещо, ще получим една проверка. Ако текущият пиксел, даден от входно изображение, плюс даден стоеност е по-голям от 255, то пикселът от изходното изображение бъде равен на 255. Аналогично ще проверим дали няма да се получи, независимо от нулата. Това е целият код. Казваме, че ако даден пиксел отходното изображение събран с дадена стоеност по-голяма от 255, то добрива няма 255. Правим подобна проверка за нулата и ако няма такива условия, то просто казваме, че пиксел отисканото изображение е равен на пиксел отходното събран с дадена стоеност. Готово. И сега вече този алгоритм, като влезем в main функцията, тук си избирам някакво входно изображение, да кажем куче. Така, също куче, което ви видяхте на презентацията. И ако избираме някакво входно изображение, после отиваме на съответния трец от exercise в тези случая, разкоментираме. Виждаме, че куче сме го отворили като има гъдолъчета сърца.
точно това подаваме на функцията. Като изходен, като изходно изображение имаме това нещо, което предварително аз съм за ваше обяснение, съм ви създал някакво изображение тук отгоре. Тъй, че това за сега е едно празно изображение, подаваме го на функцията. Тук показваме параметър, с който искаме да се увеличи. В случай това е само адитивен алгоритм, с това по-трудно ще се види разликата при малко стойност. С това да добавим някакви речаи, къде се са видно остане много яко изображение. И както казах, тъй като списаме само един алгоритм, последния параметър не се използва, оставаме на тега. Се подсигурявам, че същото това изображение са да се подпеше и запиша най-дълго на файла на точка си. Казваме, кой има си искаме да запиша. И копирам. Готово, се остава да намерим. И вече виждаме, само за да видите разликата. Това е лобното изображение, това е 40. С добавна стойност 40. Бихме могли да направим и аз съм сложил с цел за по-голяма нагледност на алгоритмите, съм добавил и инстаграмни алгоритми, които вие могат да ги разгледате, те са доста интересни, как се прави инстаграма на изображение. В случай ще направя инстаграма на изображението при едно изсветлено при изображението, което още изсветлихме. Ще му кажа, че искам да е цветна. Инстаграма ще му кажа да не запиши. Готово и сега може да видите как при такова силно изсветляване имаме супер клипинг. Виждате най-го вдясно на инстаграмата имаме клипване на предимно синята компания. Синия червяна компания. Това значи, не съм се справил добре с брайтнеса, не от към алгоритма, просто от фотографска гледна точка и светил съм определено много. Сега, знаеки в презентацията, както обясних алгоритма за контраст, директно слагайки парче код от алгоритма, вие можете да се опитате да разпишете алгоритм 2 за контрастите.